Привет на всички! В този видеоклип, както може би се досещате от това, което виждате тук зад мен, ще стане въпрос отново за пробивната машина за пчелни рамки. Ще ви покажа нещата, които са различни от предходните модели в нея. Няма да се спирам подробно на цялостната и конструкция, има я в предходното клипче, което съм споделил с. И така, какво е различното в последния вариант на машината? Първо започвам от електродвигателя. Тук се виждат неговите характеристики. 2800 оборота, 1,1 кВт. Асинхронен монофазен двигател. Има си работен и пусков кондензатор. Изключването на пусковия става с центробежен изключвател. Всичко си е заводско. Изпълнение по двигателя нямам аз никакви интервенции. Тъй като този двигател е малко по-голям от предходния, се наложи и съвсем малко увеличение на габаритния размер на машината. Става въпрос 4-5 см в ширина, за да може да остане достатъчно място. Тук човек като седне да може да си постави краката свободно отдолу. Другото, което е новото, детайлите тук стъпват на две точки, на две цилиндрични повърхнини и по този начин се избягва задържането на стружки тук в този участък, които стружки се получават при пробиването и след това пречат на следващия детайл тук да се постави и да се казва подигат детайла. Тук с това изпълнение няма никакво задържане на стружки. Съответно тези опори са свободно, може да се позиционират в произволна позиция по цялата дължина на плота, така че при настройката на съответното дупчене за съответните рамки се преместват и тези опори. По задвижването всичко си е както преди, няма никакви новости. Общо взето това са. Имаме и механичен ключ за пускане и спиране на машината. Много удобна машина, който вече ползва такава, може да сподели и да каже обективна оценка, но наистина голямо удобство е тази машина.